Как да разпознаем истинският черен турмалин в 3 стъпки? Първо, прозрачност. Когато поставим истински черен турмалин под светлина, той не трябва да пропуска никаква светлина. Ако има дори минимална прозрачност, това може да е съмнително. Второ, несъвършенства. Естественият турмалин има малки дефекти, като пукнатини и включвания по повърхността си, докато фалшивите камъни, направени от смола или стъкло, ще изглеждат много по-гладки, лъскави и чисти. Ето е теглото. Ето тук ви показвам дебелината на този кристал от черен турмалин и мога да ви кажа, че наистина си тежи и се усеща като масивен камък, а фалшивия камък ще го усетите подозрително лек за големината си. Да сте сигурни какъв кристал си взимате, най-добре се консултирайте с професионалист и внимавайте откъде си поръчвате своите кристали. Искате да си спестите всякакви главоболия с съмнителни камъни, може да поръчате директно от моят онлайн магазин. Като само естествените камъни, създадени от природата, носят онази силна енергия, която може да ни помогне да се чувстваме по-спокойни, защитени и свързани с себе си. В сайта може да разгледате всички бижута и естествени камъни, които